Да. Ко да, става, маняци, добре дошъл в най-добрия подкаст, епизод номер 41. Стоян Колев. Няма да ги правиш тия работи. Той е на гости, аз съм му на гости, подкаста ще е в неговия и в моя канал. I'm the host. I'm the host. Той е хоста. Този път Джанкта ще бъде интервюран. Той ще му казват какво да прави. Аз съм тук. Сега да ти кажа, че обясняваш грешно нещата. Ай, обясни ги. Ние просто ще седим 2-3 часа, ще говорим свободен разговор на всякакви теми. Нали? American Podcast Bulgarian Style. Ми, какво мислиш за малките тогава? Ще питам една много хубава тема. Какво мислиш за малките, дети подражават, че правят глупости като тебе? Сега ще кажа, с климатиците, работите. Сега за климатиците направо не ми се коментира. Това е така глупост. Сега малките да продължат. Как да ти кажа сега? Те искат да чупят климатика си и глупости. Не е проблем. Ако климатика не работи, нека да го изсипят. Да станат вайрал и така. Да. Но като цяло това е една голяма глупост. За малките, които подражават на мен, на това вулгарно държание и така нататък, това са глупости. Това е бил мой период от живота, който в момента не е такъв. Човек израства и така нататък. Аз смятам да бъда един позитивен инфлуенсър за младите хора и да им покажа стария Стоян и да им покажа новия. Да видят какъв съм бил и какъв мога да стана. Но аз не съм бил винаги такъв, както на тия видеа. Еми, какво си правил преди това? Кой е довел да стигнеш, че да ти избие толкова много, че да почнеш на лайф, някакво гадже ли те е зарязал, кой стана? Мен, в принцип, като ме фана такива периоди, някоя наверх тема беше оставил, като почна да направя някакви луди работи. Разкажи ми, искам да чуя на теб какво се случи. Еми, братле, ново филм беше, 2 години бяхме заедно и изведнъж тя почна за повече с приятелките си, работи, отколкото с мене. Не ми обръща по-малко внимание, пък аз за това нещо съм е така, като ти за външния вид. Само един момент. Да не е станало така, че тя да е почнала да излиза повече с приятелите ти, отколкото с тебе. Не, то аз нямам много приятели в Стара Загора. Тя, ако е зашла, излиза с някакви нейни приятели. Ма не съм я хващал, слава Бог. Zaraliki.net. Да, Даниева.com. Има много яки. Ама както и да е. Излизахме, всичко беше точно и изведнъж тя ме остави човек, пък аз си бях казал. Ако сме зафанали един път, до последно сме, разбираш, че си моята жена. Да, ма ти като и кажеш така, подсъзнателно си едно и казваш, отиди си го служи някъде. Нали, сега го осъзнавам. Но, нали, така е. Сега го осъзнавам, защото показах, показах, че съм много добър и тя ми се качи на главата не е значи. Затова много гадно. На тебе, за това от време на време трябва да бъдеш лош и вулгарен като мен. Да, това най-много ще искат. Ти ме виждаш, че съм такъв добричък, такова, не знам, що не мога. Е, като... Ти си много мека душа, даже аз се притеснявам за теб понякога, защото прекалената доброта няма добър край. Все още ме използват, ма такива. Да, ще то се използват, се възползват от теб. Дори някога са се възползвали от теб, от един път няма как да станеш гей. Поне така съм чувал. Да. Ще чакам, защото знаеш на мъци, ще така си чувал. Еми, при тебе какво се случи? При мен какво се случи, за да стане този ментал брейкдаун? Да. Това искаш да питаш. Еми, сега ще кажа. Случи се така, че се кръстосаха много проблеми в малък период от време. Така, накратко казано, прецака ми се бизнеса, прецака ми се личния живот, и трябваше и да влизам в затвора. Аз бях такъв период, който обичах да се чувствам като Амон Ра, като един римлянин, който примерно иска да има римски вечери, да ги къпи в ваната с мляко, да има неговата Клеопатра и такива неща. Бьонси, Риана, кучета и котки. И така и си вървеше живота. Чувствах се, лятно време и така. Но се наложи да избягам от държавата си. Аз. Да базирам. Да. На жаргон диалект. Да. И как да ти го кажа? Аз базирах и от тогава, примерно, като оставих бизнеса си и моя начин на живот тук в България, като се пръмчах из Европа, ми беше скучно и бях ядосан на хората в България, които са ме прибали. И почнах да ги нареждам на стерео. Нямаш какво друго да направя, да, като не съм в България. И така. Но това го считам за грешка. Не трябваше така. Сега, каквото и да е станало, лични отношения, това не може да обявяваш хората на видео, да говориш глупости и така нататък. Аз реално погледнато бях неадекватен в този период, признавам го. Така беше. Ми, хората, простили ли сте, за които си говорил? Те не са ли ти приятели, поне малко? Да, разбира се, че са ми простили. Ние сме се видяли, черпили сме се и така нататък. Някой път във времето назад са случвали и друг път тия неща. Но за да взема да нареждам някой човек, нали, подсъзнателно така, да ме изби толкова, нали, направя нещо, което не е редно. Нали. Не съм така от нищото да почна и така нататък. Бе, аз пък не съм те, аз пък като, ако примерно някой усетя, че нещо лекичко е направил към мен, направо повече нито му прощавам, нито нищо смисъл. Не, аз не съм такъв човек, аз не съм злопаметен. В едно приятелство трябва да има компромиси. Това е много деликатни отношения и така. Като пораснеш след време, ще го разбереш. Е, не вярваш ли в условие, че един път, щом те е предал, ще предаде и втори път? Не, аз вярвам във втория шанс, но не и в третия.
Това вече е друго. Еми то ме да. Еми да, но то винаги като повечето ще е като... И зависи за коя тематика става въпрос. Нали, ако става въпрос нещо за жени и лични отношения, някой да иска да налази жената и такова ущия приятел с маска, там вече не може да става въпрос за този човек. Да. Той щом е готов да направи това нещо, това е най-долното за един мъж, той е готов даже да иска да ти взее бизнеса, да наврев затвората, да направи кошар, както ти се прави на приятел. Добре. Затова разбери една приказка от мен. Не всеки човек, с който се кара, ще е враг и не всеки, който ти помага, ти е приятел. Разбираш ли? Това трябва да го запомниш. Що, Димек, имаш логика, че някой, ако се кара, някой път се кара, си иска да ти помогне, Джанавито пък. Както искаш го разбира, аз съм ти го казал, има какво се разсъждава на този въпрос. Е, що не си се оженил още? Аз бях женен и от 2-3 дена съм разведен. Е, ме деца, мъж ли? Нещо, не, деца ли? Нямам. Деца нямам и кой си ти да ми казваш на колко години аз трябва да направя деца. Е, питам. Значи аз смятам за себе си с моя начин на живот преди, че не е било редно да има някой дете, което примерно баща му е застрашен да влиза в затвор, да стане нещо, да го изчекнат някъде или така нататък. По пътуванията си много деца обикалял толкова много. Къде ти харесва най-много принцип да се обикаляш, да учиш да се... Аз не съм обикалял толкова, но обиколил съм цяла Европа. Съм бил извън Европа, не в Турция съм бил и такива неща. Въпросът е, че в третия свят не съм ходил и в Америка. Ходим са в Америка, аз съм го казал отдавна. И... Ами как, в Европа къде ти харесва най-много? Където не пусна най-много корени? В Европа най-много ми Испания? Харесва в Испания, да. Лавида, Льока, Фиеста, Панова. Страхов, аз не съм хол никъде човек, затова искам да ми разкажеш малко как е там, брат. Трудно ли е? Мразят ли българи? Че аз така гледам, че... Никой не мрази българи. С жени там се... Няма такива неща. Ма няма да прекъсваш събеседника си, така, защото един върху друг, като някой канарчета. Тук това не е подкаст, това се превръща в едно крещение и такива някакви неща, които не смятам, че ще бъдат добро видео за нашите... Добре. Хора, слушам те. Да, слушай, ма като ти говоря, после като има нещо, реплика, дуплика, се носи в парламент, аз съм Слави Трифонов, ти си Делян Пеевски. Да, между другото, това е така се пише в Дискорд. Шиши! Да. И слушай сега, няма такива неща в Европа, там е интернешнъл. Има всякакви хора, рускини, румънци, колумбийки, бразилки, това, онова, като говорите на един език и сте в Испания, няма такива неща, ти си българин, ти си такъв, или си як човек, или не си, или си фен, или си хейтър. Димек, това много яко потвърди ме условие, че ако не успееш в България, няма успееш начи в чужбина. Че. Трябва, значи хората си просто, като си лайнар в България, тези на хората сте намразят. Значи като си лайнар на земята, си лайнар и на луната. Да. Няма какво да такова. Това е. Да. Защото някой не знаеш колко българи се оплакат постоянно. Учена в чужбина, ти там 12 часа съм роб, работа, нали си ги чувал, с това пробват няма как. Ти значи и в България са били по 12 часа роб. Какво мислиш за тия хора, в принцип? Какво да мисля сега? Всеки трябва да драпа по някакъв начин. Аз не съм някакъв извънземен, който на мен да не мога ми се случи. Ако не ми се случат нещата и не искам повече да занимавам с незаконни неща, и аз мога да се фана на работа, и аз мога да някъде да работя, аз не съм сакат. В крайна сметка трябва да оцеляваш, трябва да драпаш. Е, защо не се примиряваш това? Не съм да учиш да станеш като робот с вратовършчета, да се работи някъде за 8 часа. Защото още на 16-17 години съм се пробвал да работя един път и видях как хората прицакват от всякъде работника. Праята на луд, праята на шматка, искат да си роб. На мен не ми хареса този начин на живот и реших да се оправям на улицата с някакви... Е, как не се съпричупил? Защото, брат, ти пак да учиш там, вече нещо добре, е станало. Като та грабни живота, примерно от 18 годишен и я изкараш така до 33-4, вече ти по един начин някакси се изкривяваш и вече за теб... Нормалното е друго. Нормалното за някои хора е да става в 8 часа, ходи на работа, 5 часа да свърши, да се почива после и така нататък и той си знае този начин на живот. Обаче, когато си свикнал на друг начин на живот, там вече е много по-трудно, както има много хора като мен, които не са работили легално и са стигнали вече до една възраст, която при тях е избора или, примерно, лайната стация е по-големи и батака. Да. Изгостирани с присъди, затвори, това, онова, лежали са, избили са една присъда, знаете, другия път, че е по-голяма и те вече са на кантара, какво да правя, спирам да се занимавам или продължавам до край. Да. Това вече е личен избор на всеки, как вижда нещата. Е, пред тебе сега, има ли филм? Те ли дърпа пак? Да кажа, че мене има и на мен вече не ми е интересно. Аз моето съм си го взел, наживял съм се, ставал съм, дилърски пари, пачките и такова.
Везната работи, няма проблем. Обаче в един момент ми писва, вече не ми е готино да се занимавам с някакви неща, дядо постоянно съм в параноя, дали ще ме изчекнат полицаите и така нататък. И в крайна сметка не се правят толкова много пари. Аз не съм бил брендо или някой, примерно, да разтоварвам катамарана. Така, че... Правил, да, колко да имаш да се живееш някакви... Ами не колко да имаш да се живееш. Да. Доста добър си все е правило, но аз смятам, че мога да печеля пари по съвсем други начини. Както съм казал 2012-та, имал съм така някакви мисли да бъда в публичното пространство, да се снимам, да бъда актьор или каквото и да било. Е, между другото си говорих един ден с Сейса, мисля, че Александър Спейт, мисля да ти предложи да ходиш на участие. Какво мислиш за тия неща? Били, мислил ли си да ходиш на участие в дискотеки, както ходят, примерно, Криско? И как си го представяш, твоето ходене там? В смисъл, като на Рачков, примерно, да разказваш вицо и да дигаш публиката ли? Как? Мислил ли си го? Просто го мислил. Един момент, сега ти ма направи разказвача на вицо и шкумбата. Не се представям като Рачков, сега аз мога да съм комеди легенд, да съм много забавен, но това е било снимано в личния ми живот. Разбираш ли го? Да. Аз личния си живот съм доста забавен. Това, че се е видял един път на видео, не значи, че през другото време не е така, няма базици, смешки, са верите ми, са жени, с това, онова. Просто е забавно. Просто тогава в това кино имаше много грозни картинки, крещение, нареждане на хора. Това са празни работи. Аз не съм по принцип конфликтна личност, много разбран човек съм. Хората, които са видяли това нещо от мен, как да ти кажа сега, те са в много голяма грешка. Изобщо ме познават. И всички, които си мислят, че аз съм наркоман, не. Никога не съм бил наркоман при живота си. Наркомана, знаеш какво е, да ти го дефинирам. Този, който употребява всякакъв тип наркотици, без значение какви, каквото има, това ще друса, това ще прави. Разбираш? Само да е на нещо. Между другото, не съставя много психически стабилен. Ясно. Имам една друга, то се нарича drug of choice. Моето е кокаин. Когато се черпя и се затварям с някакви жени, да се развръщавам и така нататък, знаеш. Примерно, обичам да се изпара една-две линии, да се ударя в носа, да ме е готино, да се занимавам с нея повече време. Това е, защото на трезво вече, сега не съм на 15, колко време ще се занимаваш с една жена и такова. И обичам да си правя римски вечери, кучета и котки, да се занимавам с тях. Е, ми киното е за тия, аз знам, че не, защото сме се говорили преди това, да сме се виждали 2-3 пъти, знам, че си имал... Учил се за актьорско майсторство, нали, доколкото разбрах. Аз съм учил на улицата, както казвам. Да, на улицата, да. Нали, това са някакви мои интерпретации на нещата. А ходил ли си на някакви кастинги за филми? Принцип, не, никога не съм ходил на кастинги за филми. И по-бавно задай въпросите си. Е, малко защото бързо, много крещим и става като рапиране, фристайл, да. Трябва да говорим по-спокойно, да може да е интересно на публиката, да върви бавно разговора. Еми, и така. Как се представяш като нали скам да отидеш на участие? Би ли приел такова нещо? Какво би правил там като... Значи аз на участие бих отишъл, ако имам 10-12 хита и като отида там, направо да разцепя заведението, да им е яко на хората, аз знам как да бъда рок звезда, R&B звезда и рап изпълнител, смятам, нали. Е, имаш някакви записани песни, такива по... Това моето не са песни, това са едни фристайли, които са изкрещяни на един дъх. Това не е песен. Това е сега да ми пуснеш един бит и да се излея на микрофона 5 минути и да го публикуваш да кажеш, че е песен. Не е песен. Песните се правят по друг начин. Хората се настройват гласа, микс мастер, това нова, звучението, аутотюн, глупости и накрая придобиваш направо една песен, което нищо общо. Ако аз направя песен, която да се обработи както трябва от професионалист, направо ти казвам, ще гръмне, White to Pack, това онова. Аз смятам да правя песни на английски, кавари и така нататък, защото искам да бъда интернешнъл. Ще прави за България, ама ще се прави, ще се публикувам, да си има запускат, да се слушат и от други хора. Трудно ли ти да пишеш текстове тогава? Не ми е трудно изобщо да пиша текстове. Имам няколко написани вече на таблета, но просто за мен правилният начин на правене на музика е всеки трябва да си има вкъщи студиото, да му е яко, осветление, това, онова, когато на него му дойде музата, вътре да се чувства, да се пуска бита, да се прави каквото се прави, да му идват нещата и се записва. Така, като стане наредено, сега отиваме на студио, ще записваме, влизаш вътре, ти не си в правилната кондиция, така, как да ти го обясня, влизаш някакси, гласът се чува по-спекло, не си толкова сигурен в това, което говориш. Истински артист трябва да прави нещата така, както му извират отвътре. Както аз, примерно, няма да мога да изпия текста на някой друг, който ми го е написал, защото той трябва да идва от мен. Да, така с такива неща не мога да занимавам. Някой да ми напише текст или това, това. Или да пия неща, които аз в момента не вярвам. Разбираш ли? В този смисъл, тогава енергията колко е важна за тебе? Смисъл... Енергията е много важна за мен. Изключително. Ами, набожен ли си по някакъв начин? Смисъл... Ами да ти кажа честно, набожен съм. Аз съм православен християнин. И аз съм роден на 24 декември.
на датата на Исус, Jesus Christ. Да, разбираемо, нали, понякога съм Александър Македонски, понякога съм Теония. И така. Това ще го знаме вече, че сте. Да. Но те теми ще ги засекнем по-нататък, защото сега в крайна сметка аз съм един мръсен конспиратор. Понякога се съмнявам в религията, понякога съмнявам дали името на Господ Исус Христос. Понякога се съмнявам кой е задал тази секта, да не обидим някой, това може да се изреже от YouTube. Дали е секта, дали е истинската вяра, не знам. Но просто аз съм процес на... Винаги съм търсил духовното, окултното. И така... Е, какво за тебе? Дефинира е добър живот за теб. Какво е според тебе? За мен е добър живот, да, ако ме... Искаш да ти кажа, ако според мен? Към момента аз ще кажа какво е за мен добър живот. Добър живот за мен е всичките ми роднини и семейството ми да са живи и здрави, да няма здравословни проблеми, да се чувстват добре, аз да съм окей, да не им причинявам на тях стрес или някакви такива неща, приятелите, които са покрай мен, да са добре, и това е. Нищо не е свързано да имаш страшно много пари, да разхищаш, да си арогантен, да парадираш това, да караш други хора да ти завиждат. Не е това целта на всичко. Намон, това ще питам, че си минал през толкова много, нали, през схемици, през работа и през затвора, през работа ми. Кое е важното в живота за тебе? Семейството ли е най-важно, наистина? Да, семейството е най-важно за мен. Сега аз нямам своя собствено създадено, но аз имам хора, които на мен са ми семейство. Брат, баща, племенник, семейството на брат ми и така нататък. А някога за, не осъзнавал ли си го това нещо, че не е най-важното? Бил ли си? Да, някога, когато съм бил по-млад, смятам, че съм ги пренебрегвал и съм се ходил да си върша моите неща и така нататък. Никой не съм пренебрегал семейството си, но лично аз за себе си мисля, че понякога мога да обръщам повече внимание и така нататък. Но вече това са неща, които човек ги разсъждава на по-друг етап, като на по-други години и така. Ами, родителите как приемат това нещо с клиповете? Те знаят ли за? Те някак да не знаят? Те знаят как могат да го приемат. Те приемат по времето, когато се е случвало, просто гледат, че аз направо не съм добре. Защото аз в реалния живот, когато съм бил андърграунд, такова нещо никога не бих направил. Да, аз да се обявя на видео, какво прави, това онова, да се снимам, такова всичко е било да се плува там долу, дълбоко в андърграунда и който си знае какво правим, всеки си знае какво си прави божинката. Не се да съм мъчили да спрат по някакъв начин тогава? Да, но аз съм един неконтролируем човек тогава. Дори приятели, роднини, всички са опитвали по някакъв начин, но когато ти се знаеш твоето, никой не може ти обясни, че си в грешка или че това, което правиш вече е прекалено. Не. Да, това се нарича маниакална фаза. Аз съм бил в нея, между другото. Така ли? Разкажи ми, искам да чуя. Сомрик да говоря. Да, аз съм минал през тази фаза, където много съм смел и то през като бях по-малък, бях на 16-17. Да, но моята фаза, само да ти поясня, че не е била така, дето много съм взимал. Моята фаза е била, че много съм се взимал аз на сериозно от нещата, които върша и които ми се случват и почвам да се чувствам като един грандоман, който почва да се мисли по едно време за Пабло Ескобар, което няма нищо общо с реалността. Това вече се нарича влизане в delusions. Ти си delusional. Имаш ли до някаква филма, до някаква степен на нарцистичността в себе си? Имам я, да, доста я имам. За да искам да гледам в камерата 8 месеца като откачалка по цял ден, значи има нарцистичност да гледам образа си в това видео и така. А бориш се с това нещо? Боря се, естествено. Да. Има периоди, когато абсурд, примерно, дори за пари не бих се пуснал на видео, когато не се чувствам, че имам какво да кажа на хората и така нататък. Бе, много яко. Дома такова, наистина заради енергията. Няма ли енергията, ти не си ли вярваш сам на себе си, няма да ти повярват и другите. Това е като, примерно, да искаш да успиваш една жена да си легне с теб, ти ако не си убедителен, тя няма да го направи. Ама ако си надъхан и това онова, то се личи по гласът и по всичко, по енергията и така нататък, някъде да отиде. Ти кога го разбра, че жените ги привлича увереността в мъжа? Това не се разбира, то си е заложено на всеки мъж и на всяка жена. Тя усеща енергията на мъжа, било то в природата или така, дали животинския свят или човешкия. Това си е инстинкт. Просто някаква енергия, дори без приказки, такива неща се усещат. Еми да, ама то с практиката. При мен, един приятел ми го кажа, примерно, да ти кажа, аз малко съм зле с жените. Особо с тяхното мислене, иначе... Ами според мен това за теб специално е нормално, защото ти си халка. Шегувам се, нали, трябва да се забавлят тези хора. Последно време нареждат, Стоян Колев е станал много сериозен, много това, много онова.
А те не разберат, че всеки един нормален човек във всички различни дни и фази, това и това, той не може да си цъкне телефона или камерата и да е здравейте, хахо, хихи, сабскрайб, камбанка, плиз, и това и това. Свикнали си, че може, има такива хора. Те са свикнали, но те ще свикнат и с другото. Че аз, примерно, си имам моите периоди, фази и така нататък. Човек не може да бъде, не може да бъде никога в перфектна финансова, спортна, психическа форма, никога не може да си в топ форма. Във всичко. Има си периоди, примерно на застой, така нататък, по-спокойни, по-привъзбудени. Да, не съм астролог, Алена, да ти го обяснявам това нещо, но ти казвам да знаеш. Е, ти значи си Водолей, принц, нали? Не, не съм Водолей, аз съм Козерог. Козерог. 24 декември, Козерог, Capricorn. А, да, той е на 24 януари, сега че Водолей. Е, ясно съм астролог, значи добър. Ще ме извинява, туригам се на микрофона, но все пак не ме бе. Аз ще питам, намираш над цигара. Зима е, чувствай се. Че направо. Аз съм ги махнал от масата, за да ни кажа, че правя безплатни реклами и това, защото спирам да бъда толкова безплатен, все пак. Нали? Мислил ли си за менеджер, някой менеджер не се ли е свързал с тебе всяка седмица за 3 дни, не за 3 дни, за една седмица направи 20 000 в Инстаграм, че? Защо ме е на мен менеджер, като аз сам съм за направил известен, с един телефон в ръка и... Защото ти си човек на живота, пред мен си трябва менеджер, ти много човек на живота и на тебе не се занимава да им дигаш телефона, да се занимаваш кога ще си там, в кога да ти урежат срещите и парите. Мен не ми се занимава, но един човек, когато иска да прави нещо и да постигне, трябва да му се занимава, защото това му е работата в крайна сметка. Ако иска да направи нещо, нищо не се случва за един ден и никой няма го свърши вместо теб. И ако искаш да се черпиш понеделник, вторник, сряда и четвъртък, няма да успееш другите неща, защото не разбери. Не може така да се забавляваш всеки ден и да си вършиш работа така, както трябва. Еми, пак има хора, които го правят. Не си гледал Вълка от Уолл Стрит? Там, нали? Не си гледал филма? Аз съм гледал Вълка от Уолл Стрит, ама това е филм, който ти показва пика на неговата кариера. А преди да стане Вълка от Уолл Стрит на яхтата с саковите парите, той е работил всеки ден, дигал е телефона, правил е сделки, рискувал е и така нататък. И в един момент вече човекът се самозабрави, както се е случвало при мен, почва само да се забавлява, спира да работи и тогава стават батаците, прави грешки, налазва го финансовите институции, там Вълка от Уолл Стрит, случая неговия ФБР и така нататък. Е, да, сигурно за самото начало, където се среща с оня на масата и оня му вика, трябва да потрепаш и да свършваш на ден, всеки ден да се паткаш бял, да може да си спокоен, нервите си да си ти... Да са ти прибрани, да ни показваш чувства да си. Не, за мен това е грешка. Ако се паткаш всеки ден си на бяло, ти ще станеш неадекватен, ако го правиш всеки ден. Рано или късно, от началото, ако ти действа добре, после ще действа като обратен ефект. Еми, запушвам, защо не си почнал никога да пушиш? Аз ли, аз трева съм пушил като ученик, но по едно време усетих някакъв такъв, както ти го казах, обратен ефект. Взе да не ми прави кеф, взех да се спичам един такъв и не е моето просто. Еми, дали да примеш да е това нещо? Имаш ли приятели, деца, пушили ли са? Имам приятели, ли са спряли? Които до ден днешен не спират да пушат трева, откакто се отворят очите. Да. Бе, ясно, благодарен съм от тия хора, значи трябва да спра. Ти си от тия хора, ти си тревоман, ти си растафарай, ти си Боб Марли. Еми да, ама пак трябва да спра много растафари. Аз познавам много растафари вече в 2021, дете не пушат изобщо. Даже повечето растафари дете имат така, ако сега изобщо не пушат. Ти си го правят за прическата. Помислиш за изнежването в поколенията? Сега ще кажа какво мисля за изнежването в поколенията. Това изнежване в поколенията, то се задава от едни хора, които те диктуват поп-културата, те диктуват модата, те диктуват хората на кое да подражават и кога правят. Тези хора имат много имена. Те са една световна организация, която контролира събитията в света и нищо не се случва без те да го аранжират. И сега, примерно, като гледаш клипове, най-големите хитове в Америка, песни, които всички ги пеят, използват звука на TikTok, това и това, като примерно, да речем, за пример, песента на Lil Nas, която се пее Call me what you want, call me by your name. Тая песен, искам всички да чуят, да изгледат клипа и да видят. Този клип е един ритуал, който се гаври с християнството и парадира за хомосексуализъм. В този клип направо си има порно видео, как двама педали са ближат и така нататък. Единия е змията, която се пуска в райската градина, в смисъл, нали, сатаната във формата на змия, как изкушава, обаче там се пуска във формата на мъж. Другия е той Адам, ближат са това и това. Е, такива ралчи. Всичко това е направено, за да го имитират всички, да пеят този текст и така нататък. Това е подтикване към педерастизъм. Разбираш ли? Да. Тая мода с дънките, где се вижда глезена отвън и това, това също е педерастизъм.
Един мъж с прилепналите дънки, глезена му да е отвън. За кой е той глезен да се вижда? Глезена му е се вижда на жена. Защото той те цъка така, възбужда, като видиш хубав глезен женски. Това. На мъжа за кой му е да се вижда глезена? Това са много прости неща. В София се обикалят много с такива дънки. Е, да, това е. Те дори някои момчета са мъжкари, това онова, но вадят глезена, без да се усещат какво правят. Това се жив педерастизъм. Те сменят, налагат тенденцията и така нататък. Е, не ти вярваш ли това нещо, примерно ако 20 пъти ти пуснат една песен по радиото, ще почнеш да ти харесва? Абсолютно как. Кога го осъзна? Кой ти казва това нещо? Смисъл, то, винаги, то винаги е било ясно. Като залият с информация най-съща, най-съща, дори да е лъжа, накрая става истина за теб. Е, ти гледаш ли телевизия? Така, или както, примерно, аз дали гледам телевизия? Да. Към момента не, много гледам музикални канали, но по принцип гледам телевизия, но аз гледам... Как ти кажа, алтернативна телевизия в интернет, предавания на хора, които харесвам, защото всичко, което се показва по телевизията е заблуда и дезинформация. Да, точно за това, че променят модата на хората, казват да. Им какво се е чу. И Димек, ми е това са заболелите за коронавируса. Вярваш ли, да според мен е чисто манипулация? Как един ден има 4000 човека, другия ден има 200? Или когато има нещо засилва, друг път ги намалят? Сега ще обясня за коронавируса. Коронавируса е на практика третата световна война. Сега ти обясня, преди, когато Хитлер налазва всички и това онова, той е искал да избие първо бедните, недъгавите и болните и възрастните. Сега в момента е същото. Тези, които нямат пари, като влядат в болницата, направо ги правят дармадан и се заминават, който няма да си плати както трябва да има връзки и това онова. Така. Хората с наднормено тело, така, които имат заболяване, те се изчистват първи. Другото, което те правят с този процес, много неща наведнъж искат да предвиждат напред. Другото, което е да наврат всички хора в интернет. Казват и локдаун. Всички вкъщи. Всеки стои пред устройството и те му промиват мозъка. Дори, примерно, да има в света 15% хора, които нямат достъп до интернет, те в този локдаун ще го осигурят и те ще влядат в интернет. И когато вече всеки свикне това да е нормално в интернет, на края на този целият план, те през интернет ще облъчат всички. Какво е новото нормално? И ти виждаш, един ден маска, втория ден маска, един месец протест, на третия месец всички с маска. По тая логика, след една година мога да почна да говорят, има информация, че са засекли извънземни, това, това, тако, и след 5 месеца да гръмнат всички новини и интернет, извънземни ти пристигат, да ти снимат кораба как слиза, да ти кажат, те са новите господари, а всъщност извънземните да са правителствата на конспираторите с тяхната техника и техните киберроботи и така нататък, защото те са много напред. И защото тия сателити, които ги изстрелва Илон Мъск, които се наблюдаваха и от Бургас и от цялата Земя, ние не знаем за какво точно са те. Това може да е обиколката около Земята, Skynet облака. Нали си гледал Терминатор? Да, гледал. Skynet. Всичко е вързано в Skynet, контролират всяка и всичко. Има много други неща, които ще ги засегнем в други теми. Казаха, че в затворите всички били болни от коронавирус, всички били с колите. Тогава беше по време на пандемията. Как нищо не са държали. Всички бяха болни, всеки му висеше стопола, пи парацета малко колкото стане. Ако някой издаде багажа, ще го изкарат, ще го изпишат. И това е. Но аз за една година никой не умря в затвора. Но по принцип има коронавирус. Преди 3 дена леле ми почина от коронавирус, бях на погребение и всичко. Много ковче ситуация. И така нататък, но аз също дах жертви от моето семейство на коронавирус. Тая година две жертви. Хвани ги без да се виждат на камерата, надолу. Тая година две жертви и бабчето и чушно направо много гъм. Да. Коронавирус много спича цялата работа. Да, така. Еми, как ги приемаш вчера? Аз приемам много рева, когато също нещо спомням. 3 седмици даже. Еми, аз съм погребение, като съм също плача. Защото в крайна сметка, като става просто за близки хора, това са емоционални моменти и такова. Нали, трябва, ако примерно усещаш, че си на погребение и не плачеш, а по принцип би трябвало да плачеш, значи това се нарича психопатия. По принцип, да, така, имаш... да. Има такива случаи, да. Чудя са някои момичета, що така не можах да плача за, примерно, за роднините си, това мала такова. След време открият, че психопатия, тя не може да изпитва такива емоции на епатия, нали, да. На английски казано такова. Аз съм един такъв приятел, много известен дед, той така не изявява никакви емоции, значи има това нещо. Има нещо, да. Еми, помислиш за хората, които не правят секс с приятелките си, ами обичат да си бият чеки. Те не са ли... Имам такива приятели. Не осъзнати педераси, защото харесват да държат пенис в ръката си. Не, сега чак до там ти вече премина на съвсем друга тематика. Те просто са порноманяци.
те са зарибени към порното, искат да гледат всичко от близък кадър, изпънато, там са гримирани, направени, изчистени, просто от самия видеоклип всичко лъха на чистота, разврат, всяка сцена е така аранжирана и те са зарибени към порното. И като правят секс, примерно на живо с някой момиче, тя като изкочи или някъде ще видят косъмчи или нещо, ще се усетят, че не мирише както трябва това, но вече те са параноясани, са свикнали само виртуалния свят, порното и това онова. Нали, така са ми разказвали приятели, да. И такова. Аз, примерно, не съм такъв порно маняк. И, примерно, ако не съм нападкан и стикан да искам да гледам порно, да. Натрезво, много бързо ще приключи филма. Такова. Колко време ще гледам порно аз натрезво и такива неща. Само, че халка, не ме питай за такива работи, за педали и това онова. Събрали сме се да говорим за други неща. Е, защото ми стана интерес, как ще, защото мислях, че разбираш от психология малко повече. Аз смятам, че разбирам от психология, защото аз понякога съм бил един мръсен психопат. Но... Това си говорих с един приятел, че тези хора, които вземат, харесват, че си харесват да имат да държат пушка в ръката си, човек, както и да го сметниш, не е ли те? Нямам представа, аз приятели педали нямам. Е, какво мислиш, мразиш ли? Не, не ги мразя, казвал съм го, да се правят когато си искат справната да спрат да парадират, да се пращат задника, да търсят малки момченца и такива неща, да покварват хората. Знаеш, това мисля, че си много такова постоянно за всяка жена, защото много ти пишат на цел, защото си такъв от красив маняк, който ти пишат постоянно някакви гелови, 100%. Някакъв. Пишат, даже се пускат на лайф и такова, ти не мога да ги трябва, дразнят много. Да, ми това е много гадно, между другото, да се занимава. Това е сексуален турмоз. Ясно, ма, турмоз не мога ми да не са джендери и това на това. Блокирам ги да се маха, да се думкат отзад, аз съм го казвам. Еми, за песници, с ръка, кога да очакваме ми нещо? Мислил ли си го? Кача, дрехите колко са важни за тебе? Дрехите са доста важни за мен, обичам хубави. Кога се заръби по модата? Аз кога съм заребил по модата, още от малък. Човек е суетен още от малък. А имаш ли някакви дизайнерски такива, в смисъл, наклонности, да ходиш да... Дизайнерски наклонности? Да, такив и да правиш някакви неща си. Ти искаш да... Ти намекваш, че аз съм педал. Що всички дизайнери трябва да са имам педали? Дизайнерски наклонности? Дизайнерски наклонности имат педалите. Да седи, Джиама, Мото... Форестър, а дръв си красота. Не, че е бил педал. Какво значи дизайнерски наклонности? Вей, това не го знаех. Да, ти не знаеш много неща. Както и да е, аз обичам яките дрехи и това онова. Дизайнерски наклонности не, но ако трябва да участвам в създанието на нещо, логота, това онова, някакъв стайл, как да е правилно на кройката, мога да. Мога. Да. Еми, с фитнес са на... Боскал ли са някакъв с такива работи да имаш повече мускули? Боскал съм са най-редовно от 18 годишен до 28, всяко лято. Еми, как нямаш такива работи? Работи. Нямам, просто не съм предразположен генетично към гинекомастия и такива неща. Да не казвам голяма дума, не се знае за бъдеще, но аз за бъдеще астероиди не вземам 2-3 години, не смятам ми да вземам повече. Не ти ли е трудно, защото като тренираш един вид няма същия ефект като преди остина? Да, абсолютно няма същия ефект. Много е яко да си на стероиди, усещането е страхотно, надъхан си. Има една така енергия, която се зарибяваш към нея и винаги после като видиш зала, сравняваш това, кое е било с стероидите и какво е сега, искаш пак да ги почнеш. Но аз съм намерил лично към стероидите доста странични ефекти и смятам, че това е излишно да си го причиняваш. 2-3 месеца да си добре, после да фъснеш и така нататък. После не си мотивиран, пада ти мотивацията, излишно да си го причиняваш. Да. За 2-3 месеца, но за тинейджери, 20 годишни момчета, които искат примерно да съблазняват жени, това онова е лятото, примерно, като дойде да постигнат по-бързи резултати, това е нормалният начин, който всички. Е, що е, теле, димек, за тебе не е проблем. Ако снат след време, дай Боже, или такова, иска да вземе такова нещо, че. Аз ще се опитам да го предупредя и да го насоча да взима само добавки и някакви натурални неща, в които да не си бърка хормоналните неща, примерно. Защото понякога това може да бъде опасно. Има всякакъв вид характер, има хора, които са тежки кибритли, стероидите им действат много зле. На две приказки може да запукат някой, да го приключат, да го вкарат в болница и така нататък. Всеки според характера си и психиката, но като цяло стероидите не са му етап работа. Аз имах един такъв приятел, варяхме с полицата, той се беше изпъкал, беше се обръснал, чак вижда си човек. Варяхме с полицата и минаха двама мангала, там минахме покрай чак, той направихме 5-6 крачки, той е сега ще се върна от чизи, набил един мангал, другия го вкара в коша и затвори коша и дойде пак при нас на стима. Много луди маняци, не сме. Да, това може да се разчете като всяка вид неща. Искал да се докаже пред себе си, да си повдигне мъжкото самочувствие, че ги изчекне това, но такова може всичко да е. Сега аз не съм... Е, ти е чувал се, ти боен си през принцип? Като бях по-малък, да. Но вече в по-изградена такова, не съм човек, който за няма нищо, ще запука другия човек и така нататък. Вече ако се наложи в крайен случай и такова, да. Ми с бойни спортове, какво с тренирал?
Тренирал съм кикбокс една година. Нито съм бил шампион, нито нещо. Даже като сметна, май не ставах. Тогава точно почнах се напушвам, взех да взема нима вашата в главата. Викам, май не занимавам с тия работи. Плюс това имах други интереси. Не исках да съм файтер и биткаджи, исках да правя пари и така нататък. И така. Ми компютър, че усещаш ли ги? Разбираш ли ги повече? Ми усещам ги, колкото ги усеща човек на средно ниво. Не мога да се кажа, че съм добър. Мога да си правя някакви такива бейсик неща на компютъра. Аха, Димек, му знаеш, за едит правиш някакви такива неща. Чак за едит не знам. Сега има програми, които са елементарни, като седнеш и такова. Не се занимаваш. Това е само запаля цигарката. Едно време те ли беше, като си бил по-малък? Да, в дискотеки ти имаш ли много фалшив алкохол? Сега дойде повечето. Ами, какво ти кажа, не знам. Ще гледам, сега пиеш ми такова. Аз защото не мога да пия. Аз като бях по-малък, ние излизахме и се напивахме като казаци. До край. Колко можеш да поемеш, направо да се направиш, на другия ден да не помниш, другите от компанията ти разказват какво си правил, това на това. И историите бяха така, че от понеделник до неделя като се черпим, после цяла седмица се разказваме какво сме правили, кой кой е направил, като се е напил и така. И беше много весело. Закомиш за простутките, в принцип? От холес по... Да, съм им фен, аз винаги съм казвал, че човек като се занимава с някакви неща и няма време да се занимава с любовчийски истории на тая на оная с номерата, като иска примерно нещо да се случва веднага на момента в 4 сутринта, а не да пише, ела, тук ще станеш ли, някаква да спи. Такова директно вари пачката, почва поръчва простутки на килограм, прави който ще прави и на другия ден продължава напред, тя ги няма на картата. Те за като уиски и да шмъркаш бяло на сутринта, се издухваш носа и продължаваш напред. Аз затова като съм имал приятелки и жени съм им казвал, че поръчвам простутки, те знаят. Това не е нещо, което трябва да се ревнува. Просто аз ги правя кучета и котки и това нова, вългарен съм, правя си кефа с тях. Еми, ако тя... В крайна сметка това на тях им е работата. От римско време това им е работата. Това е най-древната професия, винаги ще го има, винаги го има. Има хора, които казват, не, аз простутка никога не бих дал пари, това и това. Това какво трябва да значи? Прави на голям Дон Жуан. Това значи, знаеш какво? Че той не е такъв тип човек, като има пари да се чувства и няма кеш да си ги плаща. Всеки един мъж, като го иска на момента, има пари, вади и плаща на курвата да ги взима и да прави какво трябва. Пистия радачи. Аз няма да си плащам. Какъв си ти, бе? Някой да дойде в 5 сутринта, какво ще правиш? Е, тогава да. Ще правиш чеки, защото си шматка. Като имаш кеш, си поръчваш курви, ще си правиш каквото си искаш с тях. Ами ако приятелката ти пък се вика компаньони, такива мъжки простутки. Как приятелката ще го ревнуваш ли? Ще го простиш ли това нещо? Защо му викаш, че... Как ще го простявам? Чакай малко, е моето момче. Ти не може да се поставяш от към гледната точка на жената. Това е като деня и нощта. Мъжът си е мъж, жената си е жена. Няма такива работи. Една жена, като почне се и без някой при нея, не е само така, като при мъжа, да се изпразни и да фаща и да заминава. Там има други работи. Еми, не е точно така. После пак е хубаво. Значи една жена, която може се и без със всеки и това и това, тя е страшно животно. Тя е курва първа степен. Тя така жена, по принцип не е хубаво да ти става приятелка. Да ти обяснява само. Що има ли си лош експириенс? Има ли си лош експириенс? Или си виждал просто? Чак такъв не съм имал, но съм се занимавал с някакви жени, дето са... Като ви, като хареса някой, докато не го наебе, няма се спре и такова. Ами, кога има беше, такива всякакви, да. Когато беше във фазата с някакви жени от там, с чолице, не, първо се случах нещо, кой тя ма някакви не се прибира и някакви други да учува. Това що ли си? Не, не се е случвало. Някой път вече, ако си много зарибен по жената, му влезеш такива параноик, ако не може да си дигне телефона, това на това, ама това се случва на всички. А влизал ли си във филма тогава? Да, бе, всеки... са много забъркани филми, ти цак седиш. Всеки влиза в тия филми, разбираш. Плюс това зависи каква е жената. Ако жената е така, която обича да прави мръсни номера и грички, постоянно те кара да ревнуваш и нарочно ти прави някакви такива пачови да иска да те побърква и да ти гледа сира, има такива, да. Аз много се фащам на тия неща и почвам да тигам скандали и тия един вид за това се разлих с предните им приятели. Да, няма, това има разлика дали те нарочно те създават да ситуацията така да ги правят или ти си параноясал наркоман, който примерно я гледаш като сирови в телефона да викаш на кой пишеш, какво правиш, то да няма нищо такова, ти вече ставаш смешен, защото си един скапван шизофреник за нея. Да. Реш, и то това нещо натварва. Е, чак така не съм правил. Аз така не съм бил, не. Да, и аз само съм хол примерно до работата и след това, след като сме скъсали, чакам да свърши. Имало е такива работи, малко ставка, да говорим, защото аз не съм по тия месенджер.
на да. Такова телефон и искам да говорим от чуфче. Еми, тя, да. Ако те ти правил ли си такива работи, аз много я преследвах. Ходих първо на спирката на автобуса, деца качва тя такова. Давай, брат, но Ромео и Жилиета работи направо. Чуйте, аз съм правил такива работи, но това е било примерно, като имам връзка с някоя жена. И примерно нещо сме се скарали, тя е няма и сме почти пред раздела. И вече аз съм се побъркал такова, направо искам да я видя в момента, какво прави, къде и това, но бай съм хубаво да следя, да видя, да съм аз наясно с ситуацията. Защото е много важно да се наясно в такава ситуация, защото това е най-голямата грешка за всеки андерграунд. Примерно жена му да ходи се думка с някой да такова, тя днеска му е да е твоето легло, между тековите се споделят най-съкровените тайни и на другия ден да я преврагат и да му обяснява на теб какви са ти плановите и какви са ти проблеми, което е голяма грешка. Да, жената е най-големия предател. В смисъл, една жена, къс приятел обича, да му остане най-големият ти враг и може ти бе путката майна. Ти сега, как го усещаш отвътре? Искаш ли имаш приятелка по-сериозно или искаш първо да направиш кариерата и тогава? Да, бе, искам да имам приятелка. Аз винаги съм такъв човек, който трябва да има жена покрай него. Всеки мъж е така, нали, нормален. Но, смисъл, такъв човек си има и нужда между връзките, да си има неговите ергенски периоди, все пак да си изпробва персонала и да избере кралицата накрая. Домек, ти не си толкова моногамен. Не, аз съм моногамен. Когато съм с една жена, се занимавам с нея. Не се занимавам с любовчийски истории, с едната, с другата, с третата, да искам да се чувъркам на сигаделичка мегато, че съм с много жени, а просто съм с моята жена, това онова, и като пътувам някъде и примерно ми се прави нещо, се поръчвам проститутки. Такъв съм аз. Това е моето хобби. Е, заните ли занимават тогава някакви? Ти ли пишат постоянно някакви? Пишат ми, имам всякакви оферти. Ела тук, ела там. Но аз не съм примерно някакъв спортен кон за разплод. Да ходя да обиколя всички. Физически няма как да стане да наебеш всичките си фенки. То е излишно. Е, знаеш колко фенки? Ясно, но аз няма да ходя да им обирам гъбите на всичките и после да ходя по доктори и това нова. Имало ли си такива проблеми? Сърбяло ли те? Не бе, такива проблеми съм нямал, че си много празен, но имал съм един-два пъти някакви проблеми, някаква курва да ме е лепнала нещо такова минимално и да ходя да взе някакви хапчета, се оправи. Примерно като си секс маняк и това онова и си бил в ергенски периоди, нормално е да си всеки, нали, на моята възраст някой път. Да, знам, даже ще ми приятели, на които са минали оттам, аз още не съм слабо. Да. Бърги, аз мисля, че няма да мина, защото... Да правиш доста чеки. Да. Да. Е по-хубаво отколкото такива работи. Аз съм... Не е сигурно. Има презервативи, има всичко. Е, да, има с презерватив. Не е същия филм, брат. Как мислиш, какво мислиш за презервативите като цяло? Мен не има кеф презерватив. Не знам, гадно е. И то пак не е сигурно, брат. Смятам да сменим темата наркоман, защото почна много големи глупости, ама питаш, тако и изпразняхме. Еми, не, по-такия... Да, колко време стана видеото, примерно да видим, дали има време за пауза и почивка? Еми, не знам кога го почнахме. И аз. Мисля, че към 40 минути се говорим вече. Ще да правим почивка да ти кажеш нещо, или? Ако ще пикая, ми дойде време да вземем линии, но това трябва да го превъзмогна. Еми, как се справяш това нещо? Не те ли в главата ти къде? Не справям се една така, гледам да не си ги такова, но това е. Но така, като пия 2-3 водки, така да искам да ми загорчи. Да почна да вече мието. Ми, разправя ли се историята? Как станаш да влезеш в затвора? Та история още не е за теб. Аз съм разправил, не я разказах моят канал. Те ли? Да. Е, добре. Ами преди това с френския? С френския вече няма да обясняваме точно. Какво става? Просто нека бъде загадка. Да се знае, че само съм бил пък. Когато точно аз няма си изпея майчното мляко тук за 2 дена и такова. Еми, нали с твой канал ще го пускаш? Ясно, но няма да пусна всичко на веднъж, бе. Той канал трябва да се развива, трябва да се събира публика. И да такова, няма го разказвам на... В момента има 8000 кулшара в моя канал. Разбираш, не е върлица там. Сега да дойдат по-нормални хора и да такова. Добре, ем, точно трябва да пускаш клип, ще им добре. Мичали, ще правим някаква почивка малка или не? Каква почивка искаш ти, наркоман? Не искам аз, за тебе питам, ако ти искаш. Аз сега съм влязъл в разговорен режим. Ще аз трябва... да питам някакво неща, Ай. Ще става много интересно. Да. Какво ще кажеш, примерно, в България да се легализират оръжията така, както се легално в Америка, примерно? Какво ще кажеш на тази тема? Да има патуация на всякъде, околата му се отплат калашните свободно, се разцепват на всякъде. Патрони, такова пълнителен. Според мен не е добра идея, защото има много психично болни хора и ще стават много инциденти. Както в Америка, да. Да. Не може всеки да има оръжие. Абсолютно. Все едно на мен да ми дадат оръжие. Ще вляя в режим да се взема за Киано Ривз, Джон Уик 2 и ще учиеш за чапкам хората с пистолета.
Аз пък мисля, че имам теория, че един ден това ще стане, защото, нали, дето говорихме това за контролират бройката на света. И искат... Да, я им фърли другата хотелта. И ще иска да ще има един момент, който ще иска да се избиваме такова. Не, оръжията няма да позволят да ги има всеки, защото като на налази Skynet и роботите, ще искат хората да не могат да се защитят. Те ли ти вярваш това нещо на налазат? Абсолютно, те са налазили отдавна. Като цяло, основно американците се опитват да обезоръжат всички точно поради тия причини. Ако да стане някакъв вид война някога някъде, е потребно за тях хората да нямат оръжие. Както гледат. Да, въпросът е това като филма с Мат Деймън Елизиум. Най-богатите ще живеят с всичко, рая на земята, най-бедните не трябва да имат средства да се защитят и да превземат другите. Затова тия долу трябва да се държат бедни, болни, и смазани, тъпи, без, да нямат никакъв начин да възстанат. Абсолютно. Да. Защото ще са проблем за тях. Бедните винаги ще са повече. Абсолютно. Бедните това е от римско време, такова искат да издат те, които ги потискат. Разбираш ли? Искат да излязат, да нахуят и направо да избесят всички, защото по някое време привъртат. Уния живеят, примерно в Рим, правят си римски вечери. Това онова имат всичко, разкош, храна, жени, такова акведукти, парна баня, бедните живеят в една колиба и по някое време направо, като ни им пускат кокала, както примерно мога да направиш в България. Същото сравнение. Бедните ги държат много бедни, уния крадат милиарди. Според тебе това обвързано ли е с политиката? Каза, че си фен на конспирации, ти би трябва по някакъв начин да го обвързаш всичко с политика. Да, обвързано е. Политиката е едно и също нещо. Кой според тебе контролира света? Света контролира тия фамилии, които са свързани с другите фамилии, които са от 2000 години назад. Тоест Рокфелер, Ротшилд. Да, те си предават властта от поколение на поколение с всичките пари и срещу толкова много пари, там вече не е въпрос до пари, това са стратегически средства. Те печатат парите, на тях не трябва пари, те задават начина на живот. Те ти казват, днеска слагаш чипа, плащаш с него в магазина, ако нямаш чип, не можеш да купиш храна. Това е точка по въпроса, край. Те държат всичките зърна Монсанто, не можеш да си посадиш царевица или това, но това оригиналното зърно го имат те. Това семето, което трябва да се засее. Всичко друго е ГМО и така нататък. Всичката земя притежават те най-плодородна. Всичко могат да направят те. Нефтът е техен. Всичко е тяхно. Земята е тяхна, въздуха е техен, плащаш данък на всичко. Ти си роден роб. Това е. И просто планетата Земя е една голяма ферма, която трябва вече всеки да бъде с чип, бач, всичко се следи. Ние сме си дали информацията в Facebook, TikTok и TikTok е направен последното приложение, което вече да направи всеки абсолютно малумен. Всеки да почне да замятка, да танцува, да повтаря песнички, докато хората в света правят глобални неща, които да напоробят завинаги, а ние през това време да цъфтим, курвите да правят патешка оста и това е. И никой да не се замисли за други по-извесени работи, само се и такива глупости да занимава. Да гледа в един телефон, това е абсолютно малумно. Нищо няма да разбереш там. Той медийния контрол реално това причинява. Всичко причинява. Това и всички медии, насякъде Франция, Франция, Германия, всички топ предавания, всички журналисти са евреи. Насякъде всичко се държи от евреи, шоу бизнеса, музикалния, порно индустрията, всичко е създадено от евреи. Те са владетелите на този свят. Израел означава тия, които вървят срещу Бога и работи. Щом ти си съсетил, не мислиш, че и младите ти си съсетил? То аз не заеда да съм съсетил. Е, кой ти е аз казал? Съм наблюдал и съм чел неща на много по-информирани да, хора, дето 30 години само с това се занимават да разследват, така нататък. Плюс това има много хора отворени на тия теми. Ами аз съм много отворен, ме разкажи малко. Нищо не си отворен, ти нищо не знаеш. Много ме, да, точно, защото не знам, не ме интересно да ме разкажеш малко. Еми малко ли ти разказвам? Сия се надъхва и такова. Еми Дария, защото малко беше, че го разказвам, но набързо някакви фамилии, радни ще не разбрах. Еми Дария, но аз само задавам на публиката за какво става просто. Тия неща са, всяка една тема трябва да отидат 3-4 часа да им показваш, да им обясняваш неща с факти, това и това. Вече те си правят самата преценка. Еми за фараоните вярваш ли едно време, че са имали някакви сили? Че хората имаме като цяло някакви сили? Там не е до вяра. Много хора имат много сили и в днешно време също имат много сили. Но тия хора, примерно, не са известни на публичното пространство и така нататък. А, точно те контролират демексвата. Ти гледал ли си филма, има един сериал Герой? Не с Хиро Накамура, единия се телепортира, другия рисува картини, които предсказват точно бъдещето и това. И всеки герой е свързан с другия и така нататък. Е, вярваш ли филмите, за да ги измислят тя, това е по... Някой го е живял, го е видял това нещо, че не може да... Филмите не са измислица, те ти задават някакви неща, които всеки да ги мисли, че са приказка и сценарии, едни са точно така нещата. Точно за това, че там Драко и Мрако едно време, че всичко е имало.
на такива неща. Да, всичко е имало. Специално култа към влючугото, рептила и змията е по-древен от всичко. Всичко се свързва с тях. Балканските истории винаги има за змея, тримата братя, златната ябълка, змея, дед пази дървото, дед краде булката, дед това, онова. Това е под формата на метафора, но там има много такива неща, които те са разследвани от някои хора. Е, че не си гледал сериала Supernatural, свръхъстествено. Той е пак такъв много за... Гледал съм го, но той е по-детски вид. Да, ама пак има много... Ако вникнеш в самия сериал, е по-такъв. Сега в момента има 15 сезон вече. Убиват Господ чак, защото земят Господ го изкарва, че той просто е като един режисьор, който режисира ролите на хората и всеки и гледа кой кога да прави. Кога да е нещастен, кога да е щастлив. Да, има много интересни филми и тия филми не се мислят от обикновени хора. От кои? Те се наричат режисьори. Да, те са режисьори, но са много извисени хора. Е, да, мисля, че това е възможно да бъдат обвързани с съвсем по-висши... Те са обвързани. Те са обвързани. Никой няма да им позволи да публикуват филма, да го изгледа целия свят, ако не зададат някакъв символизъм и така нататък. Всичко е символизъм при тях, кодове и така нататък. Е, гледаш някой, нали знаеш, че има такива забранени филми, дето ги правят, да снимат ги, обаче никога не ги пускат. Дет правилно носят някакво послание в тях. Еми да, ама ти за такива филми трябва имаш някакъв достъп, дето не смятам, че ние ще го получим. Да, точно нещо. Да, знам, нали викаш, че познаваш такива хора, от 30 години се занимават с това нещо и мисля, че... Еми да, но... И те е още... Трудна работа. Да. Ето, че аз на цигарка пак. Че, дали съм привели само пари? Ударите една пауза на камера, дай. Да, ние се издухахме вече, един час стана, спирай го това. Чакай, един час стана между другото. Да, спирай го това е такова.